За хората с асцендент във Везни, много от вас могат да привлекат подходящия партньор, за кой сте мечтали, кой сте блинували, тази духовна половинка, но също така може да станете по-духовни, да разберете своите грешки в отношенията, какво трябва да правите, може да станете креативни, да имате бизнес предложения от креативни личности или да се занимавате с творческо отношение в творчески неща. Важно е да внимавате тук с измами, какви договори подписвате. Важно е да внимавате да не слагате розови очила и да не приписвате несъществуващи качества във вашия партньор, който идва в живота ви, защото това може да е проблематично, може после да сте измамени и може така трудно да приемате в последствие реалността. За хората с асцендент в Скорпион, Нептун тук ще е във вашия дом на ежедневието, на работа, на здравето, на кариерата. Много от вас могат да имат повече спонтанно забавление, творческо виждане в рутинните, досадните задължения. Нептун тук може да ви даде да се свържете с такава кариера, работа, която да изисква от вас да сте иновативни, да сте креативни, да използвате своето въображение, да покажете на какво сте способни или пък да достигнете до някоя мечтана позиция. Нептун тук може да даде излекуване, използване на алтернативна медицина, на различни медицински практики, които са интуитивни, вие си ги усещате какво трябва да направите, но Нептун тук може да даде и хаос в ежедневието, на човек да не му се занимава с рутината, може да даде интриги, задкулисни колеги, които да правят мръсно, да имат нереалистични договори, очаквания или да се развиват хронични заболявания по-бавно. Лимфната система също е добре да се наблюдава. За хората с асцендент в Стрелец, при вас, между другото, това ще е много ползотворен период. Пети дом ще попадне тук планетата, който можем да кажем, че ще ви даде силна креативност, да показвате силните си страни, да се изявявате в хобита, да станете популярни около тези дейности, може да родите надарени деца, занимавате с забременяване, с раждане. Много от вас могат да срещнат мечтаната половинка, тази романтична история в любовта, защото тук са и социалността, забавленията и романтичните интереси и срещи. Много от вас наистина може да са много креативни, но тук е важно да внимавате, защото също много от вас по време на този транзит могат да осиновят деца. Трябва да се вземе предвид, че Сатурн също ще влезе за 3 години февруари 2026, така че някои от вас могат да имат проблеми с забременяване, но пак много зависи в личната карта. Но по принцип това е една от най-хубавите позиции за Нептун. За хората с асцендент в Козирог, Нептун тук през следващите 14 години ще ви направи по-духовно свързани със своите предци, традиции, родители. Може да имате мечтания дом, да го обзавеждате, да го закупувате, да достигнете до мечтаните отношения, да се сближите с семейството си или да изучавате своята история, своите предци, своите корени. Нептун тук може да даде разкриване на много тайни в рода, много неща, които не са били явни. Също Нептун тук може да даде човек да търси спокоен живот, уют, да намери хармония, творчески, така да поглежда на нещата, да е по-инновативен, да предизвиква хубави емоции с близките си хора. Но пак казвам, Нептун може да дава и размиване на граници. Добре е да внимавате какви договори подписвате с недвижими имоти за покупка-продажба. Добре е наистина да внимавате с отношенията си, също да няма някакви скрити илюзии и измами. За хората с асцендент във Водолей, много от вас през следващите 14 години ще се изразяват по креативен начин. Може да започнете да пишете, да споделяте в социалните мрежи, да имате много известни, популярни приятели или полезни контакти, да завързвате, по-лесно да комуникирате, да изкарате различни курсове, сертификати на духовна тематика, да го преповядвате на хората, да показвате какво знаете или просто да се занимавате с обучение на неща. Също може да сте много креативни изобщо по начина си, по който мислите. Може да си промените как говорите, да научите нови неща, нови езици. Всичко тук свързано с командировки, много пътувания могат да ви ободрят, да ви научат на нови неща. Добре е да внимавате с отношенията с братя, сестри, съседи, да няма някакви скрити задкулисни действия, някакви измами. Добре е да внимавате също при покупка-продажба на кола, защото тя също е в трети дом. Изобщо тук внимавайте и се пазете да не сте много мечтателни. За хората с асценденти важни планети в Рибин, Нептун в Овен през следващите 14 години ще ви накара да сте креативни, творчески настроени по начина, по който изкарате своите доходи. Може да започнете хоби, да рисувате, да пеете, да сте актьор, да се снимате някъде и по този начин да печелите ресурси. Може да откриете това като различна дарба, която до сега не сте забелязвали. Може да кажем, че ще печелите повече пари по такива начини, ще увеличите доходите си, но може и да не може правилно да ги разпределяте, да ги хачите, да сте
прекалено разпръснати. Така че това също ще са уроци, свързани с това за какво инвестирате, как харчите, да няма измами, да няма иллюзорни неща, да няма проблематичност около тази тематика. Добре е да имате строг график, който да не се отпускате от него, да пестите, да харчите с рамка, защото Нептун може да дава размиване, дори да дойдат много пари към вас, да не знаете как правилно да ги разпределите, така че бъдете внимателни.